Сега показвам една нова техника, която в последствие развива усещането за красота, за естетика, което знаете, че е много важно в днешно време и на което аз лично много държам и като учител, и като родител. Аз, когато започнах да рисувам на 4 години, започнах първо с оцветяване. Тоест, искам да ви кажа, че всеки един от вас има в себе си скрита доза талант, без той дори да подозира за това. Просто не е развивано през годините и не се е обръщал внимание на това, но така се е случило. Какво да направим? Ето една картинка за оцветяване от Pinterest, която извадихме вчера. Вие и повечето деца я видяхте. Но когато оцветяваме такъв тип картинки с медов акварел боя, трябва да е акварелни бои с пчелен мед. Те са много хубави, не ги гледайте, че тук са изцапани. Ще ги почистим. Започваме, когато оцветяваме, първо, след като я отцветим с бои, тя трябва да изсъхне. Значи има един процес на съхнене в рамките на, за да изсъхне хубаво, 7-8 часа трябва да съхне. И след това я минавате отгоре с акварелни моливи или с графитен молив HB, 2B, т.е. молив, който е по-мек и пуска повече графит, повече черен цвят. Но, какво правим? Взимаме се едно такова бурканче, кладенче с две разделения, защото за да искате една рисунка да стане професионална и за да изглежда добре, тя трябва да Да, много обичам да слушам музика. Много обичам, аз съм музикален човек. Да, водата трябва да е чиста. И, примерно, избирайте си цветове, с които ще работите. Няма да се притеснявате от това дали даден цвят може да се комбинира или не може да се комбинира. Значи, най-важното е да експериментирате смело. Смело влизате в боя, както се казва. Аз сега ще хвана, първо хващате по-светлите цветове. Започвате с по-светлите цветове. Вижте, тук е едно бяло, което е направено на ментово. Сега ще го разтворим с повече вода. Разтваряте го с повече вода. Какво ще правим в такъв цвят? Айде ще го смеся с синьо, да стане светло синьо. И може и малко сиво е тук да бръкнем за сивото. Я да видим. Така. Ето. Стана един леко кален цвят, виждате ли? И сега какво правим? Така, покриваме. Все едно, че това е някакъв такъв по-тъмен цвят. Сняг, обаче аз отгоре ще му сложа бяло накрая. И ще стане като светлосенка. Аз съм самоук художник. Едва сега започнах да уча. В смисъл, да, имала съм изпити по рисуване, защото съм завършила с дизайн на дамска конфекция. И съм имала изпити по рисуване, но не съм, в смисъл, никога не съм ходила на частни уроци, например, по рисуване. Винаги са ме питали откъде се науча да рисуваш така. Всъщност истината е, че рисувам цял живот, рисувам от 3 от 4 годишна, също както и дъщеря се започнах да уча от 3 години да рисува. Тя сякаш имаше други заложби, нали? Тя е добър математик, например, но това ни пречи в момента да рисува чудесно, защото аз съм ми дала един такъв успешен старт и съм я бутнала в тази насока. Сега отгоре слагаме бяло. Те искат да ви кажа, че не трябва да се притесняте. И вижте как четката, Алекс винаги му казвам на него, нали? Няма да натискате. Четката трябва да се парзаля по листа. Едвам трябва да докосва листа четката, а не грубо, защото отдолу листа почва да се раздира. Това са тънки листи, най-обикновени листи, на които са принтирани едни много красиви картинки. Така, горе също фона ми ще бъде тъмен, не много тъмен, защото смятам действието да се развива вечер. Така го реших на момента. Но виж как го правя на петна. Виждаш ли, аз не го оставям, виждаш ли как парзалям четката. Ако нещо не ти харесва, взимаш една мокра кърпичка и го отстраняваш. Но леко, пак леко докосваш, защото ще се скъса листа.
След като изсъхне първия пласт, който сме нанесли, пак повтарям, нанасяме отгоре молив, може да сложим едва тогава на някакви места някакъв цветен акцент, като брокат, като блестящо, златисто, някакъв неонов цвят, например неоново-оранжево или някакви други неонови нюанси. Нали, в момента тези са ми под ръка. Едва тогава, нали, това се случва в рамките на едни 24 часа, то не става за една качествена рисунка, която искате да сложите в рамка, тя не става за 1 час от 40 минути. Няма как да се случи това. Това исках да ви кажа и да ви обясня, че в училище в часовете може би ще пробваме да правим такива неща и на който се получи добре, ще изненадаме родителите много приятно, смятам аз. И освен това съм намислила да правим коледни картички с един текст от едни картички, които вече съм си откраднала като идея. Текста много ми хареса. Ще го разпечатаме направо да е написано на компютърен шрифт, за да може просто да го залепим, за да е красиво, нали, и прегледно. Защото не всеки пише красиво. Който желае може да си го напише красиво ръчно. Който иска, ще го има изваден варианта, просто да се прилепи към ръчно направената картичка, които ще правим в часовете на творчески изяви, цветно, какво? Вълнение, в цветно вълнение. Който желае да остане в кръжока на цветно вълнение, а не е записан, нека да не се притеснява. Вратите ми са и сърцето ми е широко отворено за всяко едно дете от този клас. Аз обичам всички ви по един и същи начин. За мен всички сте равни. Добре, това е за сега. Още нещо само да кажа важно. Моля ви, в понеделник носете транспортир и молив. Транспортир и графитен молив. Чао за сега!